Важна тема. Днес Франция празнува своя национален празник за лазурния средиземноморски град Ница. Обаче денят е един от най-черните в историята. На 14 юли 2016 година камион се врязва в множеството, което наблюдава празничната заря по крайбрежния булевард и отнема живота на 86 души и променя хиляди човешки съдби. Петя Желева се връща на мястото на трагедията с спомени от онази кошмарна нощ преди 8 години. Здравей, Петя! Здравей, Марина! Днес на мястото на трагедията този мемориал ще накара много хора да си спомнят за ангелите. Както тук наричат жертвите от атентата, за които онзи 14 юли остава последният национален празник. По така нареченият английски булевард край морето в кървавата нощ има и много българи. В следващите минути ви срещаме с две от тях – Поля и Карина, които 8 години по-късно все още не могат да изтрият от съзнанието си ужаса от преживяното. След атентата Поля променя изцяло живота си, а за Карина случилото се е урок по надежда. Надежда за човешката сила, която никога повече няма да позволи подобно нещо да се случи. Аз видях едни бели чершафи. Ето пак още настръхвам при тази мисъл. Телата на загиналите все още бяха на улицата. Бяха на улицата, просто покрити да не се вижда. И тези бели чершафи още са ми все едно пред очите. Всички казват защо се случи в Ница. Ами, бисера на лазурния бряг. Лошите неща те трябва да се свършат там, където най-боли. За Поля Гергова 14 юли 2016 е обикновен работен ден. Един от най-натоварените в годината. Франция празнува своя национален празник. Приказна заря озарява небето над Ница. А Поля е на смяна в ресторанта на плажа, точно под мястото, където камионът-убиец отнема 86 човешки живота. В един момент съм с машината, едни хора да ми плащат и държа апарата с картата вътре и по тавана почва да става една ужасна суматоха. Хора тичат, крещят, писъци, ревове, деца, но някакъв ужас. Мислиш ли, че тази вечер може би ще е последния ден в живота ти? Да. Наистина, да. Обаче, единствената хубава новина в цялата тая история беше, че предния ден майка ми беше дошла за ваканция тук в България и решихме да си тръгне на 13 юли, да си тръгне с децата, да ги закара в България, те пък малко да бъдат там на ваканция. И от цялата тая история това беше за мен най-голямото богатство, че те не бяха тук тази вечер. Защото трябваше да са точно на мястото, където мина камиона. Да видят зарята, да са близко до мама, да си махаме и така. И много-много благодаря на случайността, че така се случиха нещата. Поля, заедно с колеги и пострадали, на които оказват първа помощ, прекарват часове затворени в бункера на плажа, без да имат информация какво точно се случва. Ужас изживява и семейството й, което няма връзка с нея. В малките часове на нощта полицията осигурява периметъра на драмата и пуска хората да си тръгнат. Пътят към дома е усеян с тела, покрити с бели чершафи. Но за Поля по-страшното идва след това. 2 дни след това трябваше да се върнем отново на работа. Много от колегите ми, които точно носеха, примерно да помагат на хората, които им бяха имах нужда, се пуснаха в болнични, защото за тях това беше много, много тежко. Аз не знам, прекусили се върнах и продължих да работя. И само както някой от клиентите започнаше нещо да ми говори, и веднага така ми потичат сълзи и казвам, аз съм дошла просто да... Вие сте дошли да обядвате, аз не съм тук да ме връщате в тези тежки моменти.
и месеци след това спрях да работя тази професия. Защо? Струпването, да, на много хора ме притеснява и като един, в един момент си преживял нещо такова, все едно вече после нямаш доверие на нищо. Просто е трудно да се довериш отново на света. Често се връщаме към този ден. Гледайки точно мемориала, бих казала, че медала има две страни. Едната страна, това е безутешната загуба и непрежалима загуба на загиналите. И другото, аз поглеждам от моя страна на този мемориал и спомена за този момент, като устойчивост, надежда, т.е. сила, човешка сила, че ние никога няма да позволиме това повторно да се случи и всеки от нас ще бъде бдителен към това. Карина Мирчев и съпругът ѝ се установяват в Ница преди 15 години. Красивият средиземноморски град живее и единствената им дъщеря. По традиция на 14 юли семейството се наслаждава на празничните фойерверки, заедно с хилядите жители и гости на града. Във фаталната вечер съпрузите закъсняват за шоуто, без да знаят, че това закъснение ще се окаже спасение. Обикновено ние ходиме точно на това място, където мина 15-тонният камион. Но този път ние имахме някакви ангажименти и просто закъсняхме. Точно на 100 метра ни хвана, бих казала, тълпата, която вече хората, гражданите си, гостите се бяха наредили с лице към морето, за да наблюдават светлинното шоу. Изведнъж всички хора, гледайки към морето, техните лица се обърнаха към нас. Тоест, аз усетих някакво напрежение. Всички хора се обърнаха в обратна посока. Започнаха да се чуват писъци и аз лично чух много силен човешки глас, който явно предупреждаваше цялото това множество хора. Три пъти извика: атака, атака, атака. Ние със съпруга ми се спогледяхме и аз вече бях наясно какво се случва. И той казва: Карина, бягаме. И съответно бягаме. И за Карина, подобно на Поля, най-страшно става след страшното. Тази нощ прекарах на балкона в къщи, четейки на лаптопа всички новини от медиите. Никой не знаеше колко са загиналите. В съседната уличка за зла участ минава пътя на всички линейки към университетската болница в града. Цяла нощ слушах линейките. И си давах сметка, че в този момент някой се бори за живота си. Не нощта, не вечерта бяха страшни. За мен най-страшното беше сутринта. Аз не помня този град така тих. Той никога не е бил тих. Той е пъстър, свенцен, многолик. Беше гробна тишина. Само крякаха вече последна цяла нощ. Гларусите се бяха преместили от морето на нашите улици. Те крякаха заедно с линейките. Това беше най-страшната, най-тихата утро. Най-тихото утро в Ница. Но коя е твоята равносметка? Равносметката е, че дори да преживяваме някакъв толкова труден и ужасен момент, ми трябва да бъдем силни, живота да продължи, да се бориме. Трябва да се бориме за нашето семейство, за децата ни, да им даваме добър пример. Мислех, че дълго няма да се върна на това място, което аз много обичам, английския булевар. Той е любим за всички хора. Но положих усилия и още на втория ден аз минах по пътя. Минах, за да знам, че никога повече това няма да се случи на никой. Това е...